хляб. Не е застоял от вчерашния ден. Защото кой не му се яде такъв хляб? Слава на Бога! Благодарим на Бог, както пастор Сашо каза, че имаме привилегията да бъдем наречени Негови лица. Ние всички сме служители. Няма малки, няма големи. Както на конференцията казах, при Господу няма сайзове, няма номера. Няма малък, няма среден, няма XL, ЛК. ЛК няма при Господ. Ние всички сме един размер. Спасени чрез благодата и благословени, облазявани. Повече от благословени сме блаженство. Прикарахме доста трудни времена. Ние почнахме, всъщност тези времена почнахме от декември месец, вие дойдем тук. Когато Бог има план във вашия живот, и дявол има план. Има два плана в шедото на Всевишния Бог. Единият план на Бог, другият пък е план на дявола. Обаче не знаем кой побеждава. Не знаем край ни къде е. Да и дявола знае къде е. Халелуя! Господ винаги побеждава в своя план. И когато почнаха нашите проблеми, които не са, как да кажа, Господ каза, ако имаш вяра като това зърно, което е най-маленькото от всички зърна, кое беше това зърно? Семето. Какво искаше да каже Бог с това? Ние много често гледаме повече проблема, колко е голям, отколкото да виждаме колко е нашата вяра, колкото е сенаповото зърно. Ако аз погледна в вярата, която Бог ми е дал, това сенапово зърно, не мога да видя този голям проблем. Защото в него се съсредоточавам, в вярата ми, в словото ми, в това, което Той казва. Трудностите са тук. Да не са виждани, ще стане още по-зле. Но знаете ли какво? Господ има една невяста, която ще сяе и ще бъде славна. И ни приготовлява. Затова казах, има два плана. Единият план на Бог, да се издигне църквата, с славата на Всевишния. И другият на дявола да ти пречи да те спъни, да те сложи крак и да се спънеш. Но не знаем кой побеждава. Че даже да падне не, има кой да ни издигне. Даже да се спънем, не знаем кой с нас да ни задържа, да не падне. И така, имахме